Тук сте абсолютно прав. Всъщност не е разграден двор. България се оказва експериментално поле, в което поле всякакви негодници, пратени отвънка с много пари, хвърлят семена, пробват и което поникне. Което поникне, това е пробното поле. Което поникне, значи това ще вирее. Въпросът е, че това, което поникне и това, което вирее, всъщност това са отровните семена, които рано или късно ще пуснат филизи и ще хванат България в своята пъклена джунгла. Това са опитните по всякакъв начин. Това е едно опитно поле, на който всеки експериментира. Това е страшното. Ало. Ало. Слушам ви. Добър вечер. Добър вечер, откъде се обаждате? От така се обаждам, Иванов съм. Слушам ви. Ами искам да ви кажа, че това далече не е прецедент и във всяка една, значи това най-вече се проявява в малцинствените групи, които са по махалите, цигански, турски и така нататък. Тук няма цигани, тук няма мохамедани, там е само българско село. Да, там е българско село и това е още по-абсурдно, което има изненадва страшно много, тъй като за сега съм забелязал в тия малцинствените махали, там избират горе-долу кое е най-така малай балалайката, привличат го на своя страна, плащат му несолидни пари и той започва така лека по лека от комшия на комшия, от комшия на комшия, докато цялата махла не я завладее. Например, тук в Медерник, там дето е циганската махла, така наречената, аз понеже имам контакт с някой от там, хората казват, ние сме християни, тук имаме един, забравих му името как е, защото е едно турско трудно име. Постоянно говори за Аллах, за такива работи, надъхва хората и пари. Има много пари. Откъде ги имате и пари? Който се интересува, той обогочерпи там с пари, с това, с онова и така нататък. А пък в самата циганска махала има 3 християнски дома, молитвени. Значи там е факт, че няма просто почва за тая религия мюсюлманството. Там са християни. Обаче сеят хората, фърлят сеянки, както ви казахте, и където поникне. Скоро ще има и православен храм, благодарение на телевизия СКАТ и независимите общински съветници. Ако България ще послужи за един такъв пример на Европа, да видят какво ще стане тук, защото ако стане тук това нещо, с тези сенки, които ги хвърлят, и да отцепят златно парче от България, и чак тогава Европа да се осветни, както е станало едно време преди освобождението, с тези кланета на българи и така нататък, да привлечем вниманието на западните общества, на западното общество, и тогава да се стреснат и да скочат срещу тая мръсна и пошла организация. Добре, благодаря ви. Всъщност това е поредният начин, нов начин за отродяване. Пробват. Ако мине номера, мине. Той явно минава. Поредният начин за отродяване. Просто тези, които мислят как да превземат духовни пространства на България, защото май скоро време само това ще ни остане, духовните пространства, те ги мислят напред. Те ги мислят с много пари, т.е. влагат много пари и пробват начините. Това е един от начините. Един от начините за отродяване. Кебабчета на корем, бира на корем, песни и танци и забравяш кой си, къде отиваш и откъде идваш. Ало. Добър вечер. Добър вечер, откъде се обаждате? Благодаря, господин Касабов. Обаждам се от град Раковски, Пловдивска област. Слушам ви. Казвам се Петър Стрехин. Така. Питам ви, кога ще сложите българския трибаграник, българското знаме правилно на вашата маса и, разбира се, по темата имате ли нещо... И вашия мозък. Ало. Ало, чуваме ли се? Да, изключете звука на телевизора си. Да, чуваме ли се? Изключете звука на телевизора си. Изключил съм го. Така. Добър вечер, господин Касабов, и на най-българската телевизия, но ние ги дършиме тия проблеми
проблеми аз ги наблюдавам от 90 и не знам си коя година от демокрацията и така нататък и така нататък. И това предателство на българските интереси се корени в нашите политици. Знаете, едно време изказването на един виден българин, мисля, че се казваше Вазов, че ние винаги никой не сме губили нашата армия, войните на битките, винаги сме губили войните на политическата сцена, както става и сега. Да. Проблемите според мен са много по-дълбоки, отколкото в момента вие ги разглеждате и не се коренят само в тези пари, за които вие говорите. Явно идват някъде от по-друго место и се командват не от там, откъдето си мислим от Турция, но много по-далече. Така е, да. Мисля, че вие го осъзнавате. Крайно време е да посочим кои са командирите в тази страна, някой си посланник, ворник и така нататък, с негово разрешение. И крайно време да видим ние тия партия, която се казва ДПС, откъде има тия пари, как стават всички тия работи и въобще има ли нека в тази държава, който се замисли по този въпрос. И тогава вече търсиме корените на това нещо, като в едно село, защото това е като гледам държавна политика. Това нещо, нашето унищожение. Абсолютно сте прав. Да, съгласен съм. Така е. Мисля, че трябва да се погледна на тези неща геополитически. Вие сте интелигентен човек и тия работи са много по-дълбоки корени. Има да не казваме какво става в съседна Сърбия, как се създаде този анклав там, как се създаде тази Босна, кой я създаде тази държава от мюсюлмани, кой построи най-голямата база извън щатите и така нататък, Бонстил и така, и защо и така нататък, и така нататък. Нещата са много по-дълбоки и крайно време някой да каже за какво става въпрос. Така... Не само да си говориме, някой си дава пари, от някъде си дали парите, дай да видим какво да правим. Чакайте малко, чакайте малко. Значи тук години наред и от това студио и изобщо от студията на телевизия СКАТ нееднократно сме показвали, разобличавали, доказвали турските доктрини, откъде идват парите, какво ни очаква и така нататък. И вие го знаете много добре. А този е един много къс пример, който ви показваме. Ало. Ало, чуваме ли се? Ало, да, чуваме се. Слушам ви, откъде се обаждате. Абе, бива ли да пишете такива глупости? Така. Следващия зрител. Ало. Ало. Слушам ви, откъде се обаждате. От Ямбол се обаждам. Вие сте говорите. Смятам, че Атака само ще оправи. Атака ще оправи положението на Волен и на Капка и на синчето им, там доведения му син. Да, вече го оправи. Ало. Добър вечер. Добър вечер, откъде се обаждате? Обаждам се от село Срем. Слушам ви. Как е положението там? Искам в ефир да ме включите. Кажете как е положението там. Веселите ли са? Колко човека? Да ви кажа, какви са тия глупости, те сте ги изписали по екрана, че българско село се е продало... Колко човека отивате на почерпката на въпросния Кръстю Ангелов? Колко човека са? 200, 300, 400? Колко човека е селото? Много хора бяхме. Ми бяхте като... Какво правите там? Не знаете, че сме си продали на вярата. А какво сте направили? Чакайте малко. А какво сте направили? Утре ще дойде някой ходжа и пак ще ви даде. Как глупости? Как може да пишете такива неща по този... Има една приказка на езика ми да ви я кажа. Кога ядахте кюфтетата и кебабчетата на аванта не ревахте. Сега ревете. Що ревете сега? Ало. Ало, чуваме ли се? Добър вечер, господин Касабов. Добър вечер. Знаете ли, че аз съм от този град. Слушам ви. Казвайте, откъде сте? Аз съм от този град, живея далече от там, в Бургас съм. Просто ми е обидно да слушам, че в нашия град, Елховския град, аз съм от Елхово родом, а в село Срем, село Устрем, го знам от дете и знам и Света Троица манастира. И там има само българи. Там няма турци. Аз го знам много добре края. Моля? Аз го познавам много добре края там. Така, слушам ви, говорете. Как може да отиде някой си да ми проповядва турска вяра? Знаете ли, че ние от Бургас ще се върнем обратно там и има един хубав мост преди село Срем, ако сте ходили, сте го видели, и минава река Тунджа. Тоя
ще отида и ще го пусна от моста на Тунджата. Не, оставете, няма нужда от насилие, има нужда просто от държавата. Може в българско село без един турчин той да ми проповядва турска вяра. Точно поради тази... Защо нашите хора там, българите, които са там, няма други хора? Там няма турци, казвам ви го категорично. Там няма турци. Нито в село Стрем, нито в село Устрем, нито в село Княжево, нито в Елхово има турци. Там са само българи. Нито в Тополовград. И просто не знам каква е тая власт насъдената, присъдената и да държат такива неверници в този край. Това е прекрасен край. Да, познавам го много добре, край е прекрасен. За съжаление, този случай ви го показахме, уважаеми зрители. Някои ще кажат, какво толкова се е случило? Защото аз лично не съм се натъквал, повярвайте, не съм се натъквал на подобно чудо. В българско село, български край, явява се един, който заплюва иконите, проповядва категорична неистоя омраза срещу православната религия, православните храмове, черпи с кебабчета на корем и там ядене и пиене, и селото му казва много хубав човек, арен човек, нищо, че проповядва Аллаха. Нищо, че казва, дайте да горим иконите. Нищо, че казва, нямате работа в църквите, дайте да срутим църквите и манастирите. Повярвайте, такова нещо, ако някой някъде е чул и е видял такова нещо, нека да се обади. Аз съм сигурен, че подобно нещо няма в България. Но аз съм сигурен, че това е един от пробните камъни. Как и по какъв начин будното в кавички българско население ще реагира, ако в българско село се яви един християнин, който в един момент започне да проповядва, т.е. бивш християнин, започва да проповядва омраза към православието, към иконите, към традициите, всичко българско. Проповядва Аллаха и цялото село стои и му ръкопляска. След което чухте от името на селото се обади възмутена гражданка, че ние говорим глупости. И аз пак казвам, а защо бяхте там? Защо ядахте кебабчета и кюфтета? Защо някой не го хване този за ухото и не му каже къде се намираш? Тук са български земи, тук се е ляла българска кръв. Именно за тази вяра. Именно за тези икони. В манастира Света Троица, не знам дали знаете, хората там знаят как е основан манастира. Манастира е основан с хайдушки пари. Манастира е основан от Кара Кольо, байрактара на Инджей войвода. И той е правен, опожаряван, пак диган много пъти. И то с помощта точно на родолюбивото българско население. И сега този родолюбив, истински български край трябва да слуша Божиите в кавички слова, поругателствата срещу вярата, вярата заради която са загинали милиони, стотици хиляди милиони българи са дали живота си и кръвта си и децата си са дали, трябва и продаде вярата си за 2 кебабчета и за няколко кебабчета. За това говорим. Това е истината, за съжаление, в България. Ако днеска този е един, утре ще плъзнат още такива емисари. Не говоря за масовата инвазия, ислямска инвазия, която тръгва от Турция, арабския свят и откъде ли още не. Така, на финала сме, уважаеми зрители. Показахме ви нещо, което за мен е просто отвратително. И не защото някой се е появил и проповядва, а заради просто изгубената имунна система на българина. Не на всички, но те бавно и полека вируса върви. Благодаря ви за това, че останахте с телевизия СКАТ и предаването Паралакс. Екипът се разделя с вас и пожелава спокойна вечер и Бог да пази вас и майка България.